програми. Прекратявам го. Прекратявам го. Какво правиш това? Защото не е прието, няма 121. Може не е прието да използва повод от присъстващите. Четете ли го този правилник? Или само как да изнася? Да. Отвори си член 60. Прочете ли го прочете? 64 от правилника прочети. Повече от повод от присъстващите. Какво проектите могат да се приемат с 121 гласа? Не може да го пише това, бе? Погледни! Повече от половината от присъстващите! Законопроектите са 121 гласа.